Разпространението на стихията е спряно. Активно е само едно огнище, борбата с което продължава и днес. Притеснението ни е горението на Боровата гора над село Еленово. Там двете верижни машини вчера направиха сериозна просека. Охраняваме в момента с 3 противопожарни автомобила и 2 автомобила на горските стопанства. Към този момент 600 декара горски територии, 600 декара гора са засегнати. Разбира се, това са по последни данни, които няма окончателен обход на терен. Няма опасност за хората в близките населени места.